Отправяме поглед към кулоарите на парламента, уважаеми зрители. Там вече е Любен Иванов от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Преди да стигнем до местната кампания, кампанията за местните избори, където вие всъщност сте и един от кандидатите на Продължаваме промяната Демократична България, като кандидат кмет за Видин. Искам да ви попитам по отношение на казуса с вноса от Украйна. Каква е вашата равносметка и защо трябваше да се стига до момента, в който да се анализира дали земеделския ви министър ще подаде оставка или не и защо с него не е комуникиран този въпрос? Днес Кирил Вътев беше в парламента и вече е на вашата позиция. Вчера обаче защитаваше позицията на зърнопроизводителите. В момента и в предходните дни вървяха непрекъснато разговори относно позицията на правителството за забраната за внос на определени храни, хранителни продукти от Украйна. Министъра на земеделието е бил в непрекъснат контакт с зърнопроизводителите и е дебатирал проблемите, които те излагат пред него. Същевременно, чрез него тези проблеми са достигали до правителството, за да се стигне до единната позиция, която в момента се обсъжда в парламента. Защо обаче той беше извън кръга на тези хора, с които е комуникирано това предложение на Кирил Петков и Делян Пеевски за освобождаване на вноса от Украйна? Изключи се връзката. Чувате ли ме сега? Чувате ли? Няма връзка. Няма връзка. Колеги, дайте да пренаберем господин Иванов. А през това време можем да погледнем отново към пленарната зала, за да видим какво се случва там. Хайде да превключим картината. Тошко Йорданов от Има такъв народ. Решение, тогава хората не са длъжни да плащат цената. И съвсем логично е да искат да ги махнат. Интересно ще е до година на европейските избори, колеги. Какво ще се получи след кризата, в която ни вкара безсмислената война на Русия и глупавите решения на всички държавни ръководители в Европейския съюз. Благодаря, господин Йорданов. Има ли реплики? Виждам, господин Иванов, вече трябва да ме чувате, че в пленарната зала продължава да се обсъжда именно тази тема. Връщам се на моя въпрос, повтарям го, защото не знам изобщо дали го чухте. Защо се стигна до там, че Кирил Вътев да бъде извън от кръга на лицата, с които е комуникирано, обсъждано предложението на Кирил Петков и Делян Пеевски да отпадне забраната за внос от Украйна? Това беше голям въпрос вчера, че земеделският министър не е наясно, с него не е разговарено. Считам, че е разговаряно с него. Да, внесено е предложението, но Кирил Вътев, като всеки земеделски министър, се е обърнал и е говорил с всички зърнопроизводители, техни представители и естествено е изложил, отново повтарям, тяхната теза пред правителството и пред медиите, за да се стигне до единната позиция на правителството в настоящия момент. Сега, аргументите на зърнопроизводителите. Затварям темата в чисто политически аспект, дали е знал вашия министър или не. Остави така, бих казала, странно впечатление у мнозина и анализатори, и следователи на политическия живот в страната. Но очевидно се е провел разговор, щом днес Кирил Вътре вече на позицията на Кирил Петков по въпроса и на мнозинството, включвам в това мнозинство и ДПС, които искат освобождаване на вноса от Украйна. Сблъскват се обаче две страни. Едната е правителството, властта, вие, които искате освобождаването на вноса от Украйна. От другата страна са зърнопроизводителите. Днес в ефира ни зърнопроизводителя Станимир Станчев говори за тези 146 милиона лева, които Денков, премиера, обяви, че са изгубени и не са в бюджета от износ и внос до сега от 23-та година. Та, Станимир Станчев каза така. Били са предвидени тези 146 милиона лева, които не са влезли в бюджета. Тези милиони повече ли са от 9 милиарда лева, които секторът ни доставя на брутния вътрешен продукт? Зададе въпрос. Как отговаряте вие на него? Това, което ще се получи от мярката, която в момента се обсъжда в парламента, е, че
фокусът на правителството се насочва не само върху сектора зърнопроизводство, но към всички потребители, като се очаква, че тази стъпка ще намали цената на зърнените продукти, ще намали цената на хранителните продукти, ще намали цената на фуражите, оттам и инфлацията, което ще подпомогне бедните семейства и естествено ще се останат средства за подпомагане на зърнопроизводителите и на земеделците, които се нуждаят от подкрепа. Продължават разговорите с зърнопроизводителите. Те не са изключени от целия процес. България ще настоява за допълнителна подкрепа от Европейския съюз. Така че непрекъснато и ще има развитие на този случай, ще има развитие на политиката на правителството спрямо зърнопроизводителите и смятам, че няма да се стигне до сътресения на пазара. Днес излезе една информация от Reuters, че забраната за внос на зърно ще продължи за Румъния, Словакия и България. Откъде идва тази информация, след като мнозинството в парламента на практика ще премахне тази забрана за внос? Не мога да кажа откъде идва тази информация. Може би има някакви други странични разговори, които се водят. Гарантирате ли вие, изобщо може ли да се гарантира този аргумент за успокояване на инфлацията, осигуряване на по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи през премахването на тази забрана? Правителството обсъжда и постоянно наблюдава европейската практика за надценките в веригата от производителя до потребителя и смята да предприеме мерки, с които да ограничи тази надценка и по този начин да се стигне до намаляването на цените на хранителните продукти. Тези мерки смятам, че ще дадат своя ефект и ще се достигне до намаляване на истина на цените. Добре. Господин Иванов, в последните две минути от нашия разговор, вие сте кандидат за кмет, както казах в началото на разговора в Видин. Какви са ви намеренията и защо се впускате всъщност в тази надпревара? Народен представител сте, искате да участвате в местното самоуправление? Аз съм жител на град Видин и откакто съм завършил висшето си образование, живея в град Видин. И сега времето ми се разделя между Видин и град София, където по-настоящем работя. За мен Видин е кауза и затова искам да подобря градската среда, да се подобри инфраструктурата, да се изградат велоалеи, да се изградат нови паркове и да се подобри състоянието на съществуващите. Детските площадки да бъдат ремонтирани и да бъдат наистина удобно място за посещение от децата. Желая да се постигне едно подобрение, една, така да се каже, консервация, реставрация и социализацията на паметниците на културата. Вие знаете, че Видин е един от най-богатите на паметници на култура градове. Имаше проблем наскоро. Имаше проблем, да. Министерството е взело съответните мерки. Ще предвиди средства за аварийно укрепване на крепостта Баба Вида. Но крепостта Баба Вида не е единствения паметник. Има много проблемни участъци, но може да се подобри цялата визия на паметниците на културата, така че туризма да наистина да се превърне в един от основните икономически отрасли във Видин и да носи принадената стойност, която да доведе до повишаване на благосостоянието на хората. Предпоставки за туризъм има, да видим дали това нещо ще се случи. Всъщност Видин спада към един от най-бедните региони в страната, Северо-Западна България. Разсъждавате ли? Те всъщност хората това ще искат да чуят от вас. Също един от приоритетите да бъде работни места. Как ще се осигури това нещо на хората? Как ще живне този район? Как от най-беден може да се превърне в по-богат? Икономиката ми е следващия приоритет. Първо, като част от икономиката, вече ви
посочих моята визия за развитие на туризма, макар и откъс лично, поради липса на достатъчно време да ви обясна, но също така ще започне активно участие на общината по икономическите форуми, ще се търсят инвеститори, ще се създават предпоставки за насочване на тяхните инвестиции към Видин. Аз лично имам разговори вече в тази насока и смятам, че можем да реализирам следващите 4 години няколко така добри за Видин проекта. Добре. Благодаря ви много, господин Иванов. Ще видим дали хората ще ви гласуват това доверие. Разбира се, още малко време остава до местните избори и старта всъщност първо на същинската предизборна кампания. Благодаря ви. Любен Иванов, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България и същевременно кандидат за кмет на Продължаваме промяната Демократична България във Видин. Реклама и продължаваме напред с останалите теми до 12, така че бъдете с нас до финала на предаването.